Здравей, наближава 8 март, най-хубавия празник в годината. Имаш ли си приятел? Какво ще се случи, ако той забрави да ти честити или да ти подари подарък? Не знам, ще видим. Това ще видим, не прозвучава много добре. Днес с Грабо БГ сме тук да ви попитаме какво ще се случи, ако приятелят ви забрави за 8 март и какви ще бъдат последствията. Искам да те попитам какво ще се случи, ако приятелят ти забрави за този празник и не ти подари нищо. Ще го преживея, въпроси да ми забрави за майка му. Тогава не знам. Забравяш за 8 марта, ще ти отрежат ли главата? Не. Няма такъв шанс. Ти винаги си точен. Не. Щом не си точен, ако някога забравиш за 8 март или за някой друг празник, отваряш Грабо БГ, Грабо Gift Card, която ти дава различни готини ваучери за готини събития. Супер! Имаш ли си приятел? Не. Добре, но да кажем, че хипотетично, ако си имаш, ако той забрави този празник и не ти подари нищо, какво ще се случи с него? Ще ми стане тъпо и мисля, че просто ще го изкоментирам с него. Ще му се размине. Няма да... Дами, не действате така. до разни крайности. Добре, хубав празник ти пожелавам. Мерси и на теб. И с Грабо БГ ви пожелаваме Цветен и гифтатичен 8 март!